Веднага бих искал да дам думата на виновника на това събиране тук, господин Иван Костов. Той ще каже нещо, но след това ще отговори на няколко въпроса. Няколко въпроса от вас. И бързам да кажа нещо много важно. От днес вие ще започнем нещо тук, въпроси и отговори от него, но вие ще можете да задавате въпросите си на една платформа, която се нарича popitaykostov.com. Искам да ви запомня това. popitaykostov.com. Това ще бъде много, много, много важно и много полезно за всички нас и за бъдещето на България. Господин Костов. След като съм написал 450 близо страници, сега да ги представям ми се струва много не на място. Кой може да обясни това, което писал продължение повече от година? Затова няма как да ви запозная с тази книга. Мога разбира се, да се опитам да ви кажа къде ми е било най-трудно, но то си личи в текста. Връщането към едни мрачни, унизителни времена, които бях позабравил, то се вижда написано. И това не е интересно. Как се е мъчил автора, това си е негова работа, тръгнал да пише. Да завършва писаното. И затова много дълго време се чудех какво да кажа. Първо искам да благодаря на тези хора, които в тези две години и половина на политически позиции и в администрацията направиха нещо невероятно за собствената си страна. Защото изслужиха честно и защото успяха да извадат от тресавището на една тежка икономическа катастрофа. Тези хора заслужават да бъдат познавани от българското общество, заслужават техният труд да бъде оценен. Затова им благодаря тук. Защото реформите не са правени от Костов. Правени са от много хора. Правени са от правителство, от парламентарна група, от политически кабинети, от администрация, която вярваше, че трябва да се движи в тази посока, заедно с политиците. Беше отзивчива към това, което и се поставяше и изпълни едни невероятни по своята трудност дела. Защото вижте, от катастрофа, истинска, тя е описана с числа, да се за две години да се така да се преобразуват нещата, че да ти кажат от Европейския съюз, изпълнил си копенхагенските критерии, които бяха нещо неописуемо високо в 96-та година, готов си да започнеш преговори, това означава, че тези хора наистина са направили нещо невероятно. Аз искам пък на останалите да кажа, че българите могат да правят необикновено силни неща. Могат да го правят, стига да са вдъхновени. Стига да са убедени. Стига да вярват. Трябва да се вярва, и трябва да се защитава тази вяра. От друга страна, искам и с
така, споделя се пак, къде е най-голямата ми горчивина в книгата. Защо след като слязахме от управлението, огромната част от тези хора не защитиха това, което направих. Защо? Защо го изоставих? Защо това, което беше напредъка в демократизацията, в създаването на пазарна икономика, защо се отказаха от мен? Защо го обърнаха гръб? Това е за мен големия въпрос, защото когато човек нещо направи, той трябва и да го защити, а не да се държи към него като към нещо чуждо. Защото имаше един миг в тези години, когато аз се чувствах съвършено сам. Или почти заобиколен с от няколко души да защитавам това цялото дело. Как да го защити един човек, след като го е направил самия той? Направили са го толкова много хора. И затова искам да кажа каква за мен е поуката от тази книга. Голямата поука е, че демокрацията има нужда от своите защитници. Тя трябва да се брани. Не я ли браним? Не я ли браним? Няма да я имаме. Голямата тайна на демокрацията и на пазарната икономика е, че ако не бъдат защитавани, престават да съществуват. Израждат се, деформират се, стават нещо съвсем друго. Стават полуконсолидирана демокрация, стават олигархия, стават монополи, стават какво ли не стават, но не стават това, към което сме се стремяли. Трябва да знаем тази проста истина. Не само да се направи веднъж, а трябва непрекъснато. Това е отворен проект. Демокрацията е нещо, което се оставя на следващите поколения. Те трябва да са готови да дописват, да я доработват, да я доусъвършенстват, да я развиват. Как ще бранят нашите деца тази демокрация, която създадахме, след като ни виждат, че ние самите не смеем да я браним? Как да стане това? От кого да вземат пример? От кого да почерпат сила? Като виждат, че родителите са им обърнали гръб на това дело. И се питат непрекъснато защо това се случи. Ето това е основното ми послание към вас тази вечер. Оставиме ли демокрацията без бранители? Тя просто изчезва. Затова ще има ли политически сили, които да прегърнат това дело, да го приемат като абсолютна необходимост, да го разберат като истина и да го бранят, да го защитават като абсолютно задължително нещо, е първото условие. Трябва да има такива. Трябва така да се прави в една плуралистична демокрация. Трябва да има такива защитници, иначе няма да стане. Иначе просто няма да се случи. От друга страна, обществото, то трябва да се научи. То трябва да се научи да слуша. Ако не може да води дебата, поне да се научи да чува аргументите. В интервютата, които дадах сега и които са записани и ще излязат в панорама и така нататък, имаше един такъв въпрос към мен подобен. И аз си мисля, че просто няма какво друго да кажа. И да ви разказвам интервютата си. Сега го намирам за глупаво. Просто нека остане с това непослание. Вълнувам се много.
Много се вълнувам от това, че завърших тази книга. Когато я показах на малката ми внучка, почти се разплака. Така че да знаете, че това наистина е не само книга, това е едно сърдечно признание. Благодаря.